Видинската симфониета изнесе концерт в града под скалите. Почитателите на класическата музика имаха възможност в продължение на час и половина да се насладят на произведенията Симфония номер 2 на Лудвиг ван Бетовен и Симфония номер 9 из Новия свят на Антонин Дворжак. Симфония номер 2 в ре мажор е създадена в периода 1801-1802 година. Време, когато Бетовен вече започва да усеща признаците на своята загуба на слуха. Въпреки тези лични трудности, симфонията излъчва жизнерадост и виталност, характерни за композитора в неговия ранен период. Това произведение се отличава с иновативност, контрасти и драматични обрати, които за времето си са били доста смели и новаторски. От Бетовен можем да се научим за това как човешкият дух не може да бъде преклонен пред физически недъзи, а може да създава нещо изключително велико и голямо. Следващото произведение, което сме включили в тази вечершната ни програма, е Симфония номер 9 из Новия свят. През 1892 година Дворжак напуска родината си и отива в Националната музикална академия в Нью-Йорк. Това е едно изключително голямо предизвикателство за него. Той открива един наистина нов свят. Произведението, което написва и посвещава на Америка, е вдъхновено точно от тази нова култура, с която той се сблъсква. Вдъхновено от светлината на човешкия дух и от това колко бързо може да се развива в подходящи условия. От Дворжак можем да научим, че въпреки че изоставя личния си комфорт в родината си и приема предизвикателството да се бори с нещо ново, за да сътвори една изключителна творба. На диригентския пулт бе Либи Лебел, която има завършена бакалавърска степен по пиано и магистър по хорово дирижиране. Тя е била главен диригент на оркестъра на Принстънския университет и се е изявявала като гост-диригент в различни оркестрови и хорови състави. Тя е носител на наградата за най-добър женски диригент на втория международен конкурс за диригенти в Румъния.